Основният индекс на българската фондова борса Софикс се понижи с 0,17% в вчерашната търговия. Какви бяха реакциите след вътрешно-политическите процеси? Коментираме сега с Димитър Георгиев, ръководителят на финансовите пазари в Елана Трейдинг. Здравейте! Здравейте! Господин Георгиев, какви реакции видяхме на вчерашната търговия тук на българската фондова борса предвид всички вътрешно-политически процеси, които наблюдаваме? Българският инвеститор отдавна е напълно индиферентен към това, което ни предлагат така политическите лидери у нас, и факта, че вчера изненадващо или не беше избрано правителство, на практика не оказа никакво влияние на пазара. Причината за това е, че стойностните компании, които формират основните индекси у нас, изобщо не са зависими от държавата, и това е една много добра новина. Не са зависими от държавни поръчки, не са зависими от това ще има ли правителство, няма ли да има правителство. Дори ако щете, не са зависими от това дали ще има бюджет или не. С много малки изключения това е така. Поради факта, че най-успешните български компании отдавна оперират на глобалния пазар, преди всичко на европейския пазар, разбира се, и се възползват в пълна степен от единния пазар, до който Европейският съюз им дава достъп. Така че за това, че отиваме за седми път на избори, по никакъв начин не се отрази на борсата и позитивното настроение остава. Забелязва се в данните, които имаме, че BIM пазарът се е покачил с 0,3% в вчерашната търговия. Какво се случва там? Това е един от успешните проекти, от най-успешните проекти на българска фондова борса. Има немалко от компаниите, които се листнаха там през последните вече 4 години, радват своите инвеститори с добри резултати и респективно с растящи акции. Разбира се, не при всички е така. Не бива да се обобщава, защото вече имаме над 15 компании на BIM пазара, така че при по-голямата част от тях нещата изглеждат добре от фундаментална гледна точка и от гледна точка на представянето на цените, при други не чак толкова, но това е нормално предвид факта, че това е сегмент за по-малки, по-растящи компании в начална фаза на развитие, където, разбира се, и рискът е по-голям, но определено очакваме и още компании на този сегмент. Вече виждаме и първо преместване на компания от BIM пазара на големия пазар, именно Smart Organic, която успешно привлече и 20 милиона лева преди буквално няколко дни. Така че нещата и настроението остават несъмнено позитивни. Да погледнем и към това какво се случват на европейските фондови борси, защото тази седмица е доста ключова както за Великобритания, така и за Франция. Интересни са политическите процеси, които се осъществяват. Вчерашната търговия мина доста позитивно за основните европейски индекси. Как реагираха те след първия тур на френските избори, където пък видяхме, че крайната десница е водеща там? Да, така е. Винаги сме коментирали, че политическите сътресения и изобщо изборите имат много малко влияние върху глобалните финансови пазари. И по-често това е така, и по-често се надценява влиянието на изборите и на политическата ситуация навсякъде по света. Само че сега навлизаме в един особен период и цялото второ полугодие, в което току-що навлезахме на тази година, ще бъде белязано от много-много политика, дори на финансовите пазари. Несъмнено, първата и най-важна стъпка е какво ще се случи във Франция на изборите през предстоящия уикенд и дали крайната десница на Лю Пен ще успее да постигне абсолютно мнозинство или не. Това е големият въпрос на пазарите. Лошата новина е, ако успеят да постигнат пълно мнозинство, но всъщност тя няма да е толкова лоша, колкото мнозина си представят, и всички черни сценарии за пореден път ще се разбият на пух и прах, защото не веднъж сме виждали в Европа крайни партии да печелят и след това да преобръщат изцяло наопаки обещанията си, за щастие да не спазват абсурдните обещания, които те дават на избирателите си, свързани с, най-общо казано, с огромни бюджетни харчове и огромни дефицити. Всяко, особено при Франция, която вече е една от най-задлъжнелите страни в Европа,
лидерите на крайно-дясната партия вече виждат, че всяко тяхно негативно изказване нали, може да доведе до милиарди евро допълнителни лихви, които страната би плащала само по обслужването на външния си дълг. И те вече много видимо обръщат риториката. Очаквам това да се случи, дори и да спечеля. Така че все пак е много важно какво ще се случи и как ще се формира там следващата власт. Дали Макрон ще остане или няма да остане. Предстои да видим. Разбира се, изборите във Великобритания са другата много важна въпросителна, която също е като един възел, който изглежда труден за разплитане. В Германия ще има избори през септември. Разбира се, кулминацията ще бъде на изборите в щатите, където дори още не сме сигурни кои са крайните кандидати. Какво означава за инвеститорите? Какви са перспективите, които стоят пред тях, както в Франция, така и в Великобритания? В Франция вече се вижда едно много силно стабилизиране на пазара на акции. Вижда се и силно намаляване на спреда на френския държавен дълг спрямо немския дълг. Тоест това означава, че така, по-високата премия, която инвеститорите плащат във Франция, вече намалява. Това е една много добра новина. Франция е изключително важна държава от икономическа гледна точка, от геополитическа гледна точка. Това е единствения европейски текущ член на Съвета за сигурност на ООН, ядрена страна с голям потенциал, ядрен потенциал, така че от изключителна важност е там да има предвидимост и стабилност. И въпреки шарената политическа картина там, очаквам всичко това да се запази. И като цяло, вероятността за сътресения и за така политане по пътеката надолу, по спиралата надолу в негативен план за френската икономика, за сега е много малко вероятен сценарий и аз не го отчитам като реалистичен. В сегашната ситуация, в която се намира Европа, смятате ли, че Лондон би си възвърнал така малко позабравената слава на финансов център на континента? Може да има частично възвръщане, но Лондон никога няма да бъде този Лондон, който беше по времето на прибиваването на Великобритания в единния пазар. Определено така фокусът вече е към европейските столици, и към Франкфурт, и към Париж, и към други градове в Европа. И за пореден път така се вижда и историята показва, че обединените усилия на развитите и цивилизовани страни водят до още по-големи успехи, отколкото индивидуализма, да не говорим за войните. Какви са настроенията в Европа, инвеститорските, сега в очакването на изборите? Предпазливо оптимистични. Със сигурност по-големите инвеститори изчакват да видят резултатите в неделя от Франция, преди да предприемат по-големи позиции. Но на този етап не можем да говорим за паника, не можем да говорим за някакви неконтролируеми движения на пазарите. Вижда се, че инфлацията така трайно вече се овладява и в Европа, и вече дори видяхме едно понижение на лихвите от страна на Европейската централна банка. Така че на практика всички пазари по света, в това число и френския, са или на, или много-много близо до исторически най-високите си нива изобщо в историята. Така че всъщност ситуацията трудно би могла да бъде от финансова гледна точка, трудно би могла да бъде по-добра на фона на невероятния негативизъм, който се излива от сутрин до вечер навсякъде, не само в България, и навсякъде по света. Какви са настроенията на Уолл Стрийт? Както вие казахте, там очакваме кулминацията през ноември. На Уолл Стрийт всеки ден, включително и вчера, виждаме нови исторически най-високи нива на акциите. И технологичните акции, и основните индустриални акции, и банковите акции в щатите на практика са на най-високите си нива изобщо в историята на капиталовите пазари. В крайна сметка, какъвто и да е резултатът от изборите, който и кандидат да спечели, се вижда, че това всъщност няма да промени драматично позицията на Съединените щати като глобален лидер на пазарите. Няма да има някакви резки геополитически сътресения. Дори включително Тръмп на предизборния мандат също
така беше един много по-предвидим, много по-малко краен Тръмп от обичайния, който сме виждали. Така че настроенията твърдо са оптимистични. Говорейки за това какво предстоят в Щатите, няма как да не обърнем внимание за търговията на петрол. Какво се случва там? Защото видяхме последните усилия на ОПЕК плюс, които са дадоха доста смесени сигнали на пазарите. Усилията на картела ОПЕК все повече дават почти никакви резултати и техните усилия да качват цената на петрола все по-често катастрофират. От друга страна, през последните дни всъщност петролът е нагоре поради урагана в Америка, който необичайно рано се формира като ураган от най-висока степен, пета степен, което застрашава някои производства в юго-източна Америка и не само там, и по-на юг, разбира се. Но това са фактори с сезонен, временен, цикличен фактор. Така че аз очаквам тази стабилизация на цената на петрола да продължи още дълго време и на този етап не виждам каквито и да е предпоставки скоро да видим трицифрена стойност на цената на черното злато. А при акциите ще останете ли технологичните компании водещи? Видяхме, че Тесла започва леко и постепенно да си възвръща старата слава. Да, в последните дни виждаме така няколко пъти ръстове от по 4-5% нагоре при Тесла. Така че това е едно нормално движение на високотехнологична акция като Тесла, която е и ще остане много волатилна. Тя непрекъснато при нея виждаме високи ръстове, след това драматични спадове, сега отново тръгва нагоре. Така че пазара дисконтира бъдещите, в крайна сметка, бъдещите си очаквания за продажбите на компанията и за развитието на електроиндустрията. Все още е много рано да видим докъде ще стигне това възстановяване на акциите, но поне краткосрочно трендът остава твърдо позитивен. Много ви благодаря за този разговор. Димитър Георгиев, ръководител финансови пазари в Елана Трейдинг.